Автоматична машина за запечатване на кутии, приложима за консервни кутии, алуминиеви кутии, пластмасови кутии и хартиени кутии. Това е идеалното оборудване за опаковане на храни, напитки, медицински напитки, химическа промишленост и др. Автоматична машина за затваряне на пластмасови капаци, стабилна работа, бърза скорост. Машина подходяща за кутии с различна височина, лесна за регулиране,